Здравейте хора, аз съм Кристалът и днес ще играме. Днес ще гледаме смешни клипчета топ първи. Да започваме. Мале, уйде. И там да не си попадам. Не. Мислиш, защото ки станеш Супермен. Ооо, това боли. Давай. Момче, провали се. Мацо, не си маймуна. Мацо, не, падна, Мацо. Маца. Не, това не мога да го опитвате на жена. Само на жена. Така. Сам по сестра ви, ако ви дразне. И то много. Това няма да го правите никога. И това. Само таки се разсмивате. Не го предна. Хайде, миличък, хайде. Джон Сина? Баум! Тук да имате скейтборд, вижте как се изтумка. Тъпчо. Ооо! Не тия момички. Който обича сестра си да е по-голема от вас, да постави лайк и напише си на канал. Искам и утре, в петък съм на живо в Германия. В Сандански в 5 часа обяд и ще му дам 30 автограф на всичките, които си искате. Така. Ама чакайте, приятели, който гледам на Кинг Майстор клиповете да ви... Не го прави! Откачи си главата. Тук в тъмното няма да отивате никъде. Тате, дигни ме. Я дигнахте. Добре, приятели, много ми... това няма да го правите. Така и аз преди паднах. Така. Уйде! Мамо, виж какъв съм каскадиерки. Та. Вкусно сиренце на мясо. Добре, Джонсин! Шуцикате, бе, тия! Така, бегай! Удри, бе! Браво на мене! Аз съм про! Како, виж кака... Мале... Давай, Джонсина! Гледай сега там! Давай! Имат вече лагер. Така се каче без... Като нямате брат, бе, така се чупи дърво. Пазете се. Паднете! Тичайте! Паднете! Давай! Бягай! Ако таки ви фане! Моле! Гледай това. Чакай. Дай! Пада! Това не е смешно.
Уйде! Не! Оу, как се изтума. Стумна се. Аз съм най-силният човек. Бла. Да! Удри! Опа! Диня! Разгромиха ме! Гледай как ме разгромиха. Тръгнах. Are you okay? 3. Падни! Виж, мамо, аз ки щупа маста. Аз съм про! Тръгна! Нещо се... това... Виж, аз мога да карам как трябва. Моля, Гошо, шуп, например. Аз се казвам най-главата късметичка. Боли. О, глеса, имате две котки и една катерица. Котките ви гледат катерица. И ще ги. Оп, ще ги направят. О. Say shark. There you go. Опа. This is Не! Мале, баз дебелата жена. Гледа. Уйде. Не, сега боли. Ето тук, бе. Не! Ура, няма училище. О, училището го е здраво. Ама това си е бляво, бе. Мама, това е било много здраво. Айде. Еми, хора, до тук ще приключим с този клип. Не се хареса. А така да Доб Санто и Ранжинци.